Читалище Големи връх 2025. Ръководители на клуба са Светла Маринова, Веселин Пейчев, Йордан Божидаров. Група сурвакари село Долна Секирна е създадена през 2024 година и от тогава до сега пресъздава традицията сурва, характерна за Граузския край на 13 срещу 14 януари. Водена е от заветите на дедите. Всички участници са с корени от село Долна Секирна и са наследили обичта към този празник от своите родители и деди. Тя се предава от поколение на поколение. Участия на групата са в чужбина, град Трикарико, Италия през 2024 година по специалната покана на кмета на града. Удостоена е с плакет и грамота. На музикалния фестивал градът на ЮНЕСКО Гуалиор, Индия от 14 до 19 октомври се завърнала с 5 големи награди на журналистите, на кмета на града, на областния управител, на генералния директор и на най-голямото земеделско училище Green School, също така и с купата на най-атрактивни костюми. България са завоювали всички възможни награди. Аплодисменти за сурвакарска група село Долна Секирна! Добре сме ви заварили, скъпи гости, жители и организатори на Челопеч. Ама какво такова сте го разсърдили това време, бе? Не се е разсърдило времето. Това е Божия благословия. От сутринта тия деца, като са ме забрали и викат: бабо, аре да одиме от Челопеч, там, вика, е огнище на традициите и да им разкажеш за нашата традиция сурва, па и да им я покажеме. Много стара традиция е сурва. Още яка бе маленка, та и преди това от незапомнени времена и се предава от бащи на синове. Преди време са се правили само мъже. Ама какво да правиме като наше село, кой си нема син, па черка му е замена. И ето, пали сърцата и на деца, и на жени, и на мъже. На 13 срещу 14 януари на Мегдана, ей така както вие сте се събрали, па и вие изгладиме и чокаме сурвакарите да помогнат Бога за висшите мусмани. Идат с ликове, с пляшки маски, с почти реда звънки на въртари и ги водят под вода слави. Наричат се полюбващи. Идат и умазат и всеки год. Апеора, чувате ли нещо? Чувате ли звънки по пазари? Челопеч, наши отворени силени пари, Челопеч, артистите и навъзкари. От всеки дом по традиция се води сурвакарска невеста. Добър вечер, бабо. Добре сте ми дошли, войводо. От заранта ви чакаме. С черките, с снадите. Знаеш как хубаво сме приготвили тази трапеза за вас? И погача сме умисили, и баница, и зеле варево сме сварили. Па има и грея на ракийка,
като си тръгнете и сте позамръзнали, малко да се позгреете. Я каква хубава ми водиш? Откраднахме я! Леле, отека откраднахте бе! От Челопеч? Леле, от Челопеч ли я нещо народ се е насъбрало и са ни обкръжили? Дали че ни пущат да си одим? Ама ора, не бегайте бе, не бойте се, бре, ние с добро и идеме, нищо, че сме с страшни маски. Та невеста, хубаво ръка целива ли? Да. Ей, за това уважение, златни пендари от мене. Ма я чакай да поогледам първо малчица. Леле, каква е засукана. Абе, личи си дека е чорбаджийска черка, ама у богат дом лази. Невесто за тебе, златни пендари от мене. Бабо, я да подковете сабията, че нещо се е изтъпила. Па как нема да я подковем? Черко, я дай оня големия сребърник, да го туриме тука, да му подковеме сабията, пъка оди да свитко далече, да го видят, че иде сикирската група. Абе, войводо, знаеш ли? Ама така са ме нещо кукаляци заболели. Ама къде ви е мечката? Малко да ме понащави. Они говорят, кого го мечка нащави, здраве, че го полази. Ей! Пака рипнем, пака заиграем Челопечкото оро! Благодарим, войводо! Доволни ли сте как ви посрещнахме? От стара къща всичко има, а сега за справодяк и ракийка, че ви налеме, и че ви туриме от крушите, и от зимните ябълки, и от сланинката за изпроводяк. Сега сурвакарите от село Долна Секира при Народно читалище Големи връх ще поздравят гражданите на Челопеч с едно сурвакарско хоро.
А Бобо е дяволче. Ела ги видим. Позволете ни от името на цялата група съвсем символично подаряваме